Майки и бащи, деца, радвате ли се да ме видите? Ви ръкопляскайте тогава! Десетки послушни деца посрещнаха дядо Коледа на пистата на летище Пловдив. Всяко от тях беше изпратило писмо с желание подарък. За Коледа искам пръснокачка. Барби раница и спален чувал за къмпинг. Барби пояси. Барби таблет. Барби лаптоп. Огромно лего за стаята ми, защото искам стаята ми да става лего. С лего. Заради технически проблеми с шейната, дядо Коледа пристигна с аероплан L-39, който беше пилотиран от авиатор от авиобаза граф Игнатиево. На децата ще пожелая да са много здравички, весели, игриви. И сега ще кажа нещо, което друг дядо Коледа няма да го каже. Да бъдат малко непослушни. Защото дете, което не слуша или е много послушно, не е много яко в техния израз. Тази година е първата от 9 години насам, когато дядо Коледа стъпва на летището и раздава подаръци там. Виждам в това и приемственост, защото много от тези деца после това им остава спомен, който може да ги накара да изберат и подобна професия да се занимават с самолети. Предвижим още по-голям самолет следващата година, да даде Господ да се случат нещата.